И добре дошли в геймплея. Не стигнахме 15 минути, но пак искам да направя видео. Нека сега да започваме. Така, сега ще направим видео на Майнкрафт. Оцеляваме. Така, оцеляване. Може да напишете долу в коментарите дали играме на трудно. На място. И след да оцеляваме 100 дена в Майнкрафт. Видео ще продължиме. Ден, един ден клипче, един ден шортс. Ясно? Веднага паднахме. Гати късмета. И така, за първите версии, за първите часове на разследване, ще говорим в дните в 19. Благодарим, че бяхте. Трябва да взема едно блокче. Покритие на белите коси. Защото го заслужаваме. Ако често чойна сила от американска боровинка, златна пръчица и витамини. Между другото, Майнкрафт ми е наскоро. Така, нека продължим на дърво. О, тук си имаме и безплатна хранина. Предполагам, абсолютно всички знаете как се играе Майнкрафт. Майнкрафт е истинската, но обаче аз съм си изтеглил безплатно. Как ли? Може да си изтеглите Happy Mod от интернет, не от Google Play, защото Google Play се намира фалшивият и там няма да намерите Майнкрафт. Между другото, там има и GTA, но тя не е истинска. GTA-та и ще инсталирате малко, ще съжалявате. Нали, аз съм си инсталирал. Но я изтрих доста бързичко, защото аз също от началото видях, че че дори не GTI, дори не е близо до GTI, да се приближава до GTI. Да, трябва да направя планкове, така. Взимаме си един меч, една кирка и една брадва. Да. Може да ми съветвате, защото аз съм малко нуб, както виждате. Аз съм леко нуб на тази игра. Може да ме съветвате с някакви съвети, защото аз, нали, това ми е първото гейм. И се надявам да ви хареса за това. Оставите subscribe бутона, го праскайте с камбаната, разбира се. И
лайк бутона също. Ако искате да направя направя една поредица на Майнкрафт. Приеме се една брадва. Между другото ми трябват още планкове. Кирка. Можем ли да направим? Ето една кирка. И между сега няма да правя, не ми е нужен. Да се наместим нещата в това го заменяме за това, кирката я заменяме тук, това го заменяме тук, бразата я заменяме тук, квадратата я заменяме тук, това го заменяме за това, така, и между другото сме видели колко кабелстони имаме 4. Добре, още 4 кабелстони. Още 4 кабелстони ми остават и ще направим една печка. Чакай, тук ли беше? Къде беше? Правим една печка. Само крафтинг тейбъла го местим на тук, това го местим на тук, това го местим на тук, това го местим на ето. Да, между другото. Забряна Запрянов се намира в обществения център на Витоша на квартал Драгалевци. Какво успя да научиш, ще разберем сега от него. Това между другото, ако има още една също, ще зарадвам много. Това е крава. Прасе. Тебе няма да бъде, защото ти не си ми. Абе, знаеш ли? Ще му помагам да така, мисля, че храна ни достига сега. Срещу него беше извършен успешен атентат на басейна Спартак. Тогава Петров беше поставен в гърдите и в кръга на населението. Такава информация към този. След стрелбата и двамата ранени са отдадени в Пилгол. Хвараните на Алексей Петров са се оказали фатални. Жената, която била информация от директора на лечебното заведение. Две белевци. Това ще ми бъде по-достатъчно. Малко храна. Вземам малко дърво.
брат ми вече между другото изпълнено, ще трябва да си взема много. Така, възможно. Тук има някаква пещера, не смятам да слизам. Да, между другото майче трябваше да си вземем меч. Там ще направим нова. Между другото аз имам недостатъчно. О, да, мисля, че имам достатъчно нова брадва. Така, да. Така, обаче ще си доизползваме нашата. Обаче правим едно легло. О, тук има лаба. Така. Че с прискърбие съобщават, че днес са загубили техния колега, баща и Тя бравя и за мен на заплатите. Така. Тук. На мен ми трябваше. Да. Сега си имам ли дърво? Да, на мен ми трябва обаче ти планка. Чакай, как запреха планкове, бе? Алексей Петров е бил изпълнителен директор на Съюза. В съобщението там пише: България закупи ярък визионер, ръководен от грижата за българския бизнес и завършва правим едно легло. Съвети целият екип на Съюза за стопанска инициатива изказва своите най-искрени съболезнования на семейството. Спиме и ден първи завърши. Това видео тук, защото иначе ще стане прекалено дълго. Както знаете, това е първо видео и дълго, затова това беше от мене. Приятели, надявам се да ви е харесало. И да, ви е харесало, пръскайте тежко лайк бутона и не забравяйте да се абонирате. Това беше за днеска, приятели, от мене. Чао! Органите на МВР ми казват, че е имало тежко происшествие.